периода от 19 март до 9 април експертите от областния информационен център във Видин провеждат информационни срещи във всички общини от региона. Темата на първия за годината информационен цикъл е нов подход за финансиране от структурните фондове на Европейския съюз в периода 2021-2027 година, интегрирани териториални инвестиции. На 9 всъщност този месец от 10:30 организираме последната информационна среща, с която ще завършим нашата кампания за популяризиране на подхода за ИТИ, и тя ще бъде всъщност основно с представители на общинската администрация, така че да коментираме конкретни потенциални партньорства, които биха могли всъщност да създадат на база на срещите ни, които проведахме до момента в общините от областта от една страна, и от друга страна да свериме къде е интереса на община Видин като водещата община в нашата област по отношение на изпълнението на този така нов подход, който ще продължи да се изпълнява до края на годината. Най-вероятно септември месец има нова покана. Целта на събитията е да бъдат привлечени към активност по интегрираните териториални инвестиции, максимално широк кръг от заинтересовани страни от местната общност от Видинска област, представители на общинските администрации, държавните институции, бизнеса, неправителствения сектор, образователните и културни организации. Първоначално имаше така общо взето резерва от нашите общински кметове, защото основно срещите ни бяха с кметовете в формат работни срещи. Обсъждахме конкретни идеи, които евентуално биха могли да бъдат изпълнени. И да ви кажа, всъщност разделихме се общо взето с идеята, че повечето от тях ще се опитат този път, втория път да кандидатстват, независимо, че в първата покана имахме само подадени в партньорство концепции от 3 общини от нашата област. Сега в резултат на така по-интензивната работа се надявам да успеят да намерят своя интерес и да подадат конкретни необходими на тях концепции във втората покана. Надявам се. През следващата седмица ще бъде организирана и среща с медиите, на която експертите от областния информационен център ще направят подробно обобщение и анализ на проявения интерес и обсъдените идеи за интегрирани териториални инвестиции по време на проведените информационни събития в 11-те общини от областта.